Здравейте, аз съм Мартин Петров и ще разкажа малко за моят филм. За мен историята показва ситуация, в която един човек е готов на крайности, за да запази комфортната си зона. Забелязва се как хората в дадени моменти предпочитат да променят някого на всяка цена, дори с ясното съзнание, че тази промяна ще бъде форсирана и най-вероятно непостоянна във времето. И това сякаш е много по-лесно от това просто да продължиш напред. В крайна сметка филмът ни поставя този въпрос и също какви могат да бъдат последствията, за които ние сме отговорни, без да имаме правото. Последствията за другия човек. В случая последствията са по-фантастични, но също и символични. Много често, когато някой се опитва да задържи някого на всяка цена и да го накара да му бъде отдаден, е доста подобно на това да бъде негово куче. Филмът ще има едно напрежение през цялото време, което ще се усеща в цялата атмосфера. Ще се усеща сякаш нещо много лошо ще се случи през цялото време. Като референция мога да дам Братя Сафдий и този ефект ще бъде постигнат с работата на камерата, с музиката, доста до голяма степен и с актьорската игра. Благодаря.